Здравейте, приятели на здравословната храна! Вие сте с предаването Доброхран. Аз съм Ани и днес имам удоволствието да ви представя три рецепти за таратор от ядково мляко. Едната ще бъде от кашу, другата от покълнал слънчоглед и третата от орехи. Ето ги необходимите продукти. Сирене от кашу, слънчоглед, покълнал, разбира се, орехи, краставица, копър, лимец, 2 скилетки чесън, нарязан пресен чесън, див чесън или известен още като ливурда, магданоз, оцет, изтискан лимонов сок и, разбира се, вода. Започваме с таратора от кашу. За него ще използваме сирене от кашу. Като рецептата за сирене от кашу можете да видите на линк под предаването. Ще направим две порции. За две порции е необходимо две препълнени супени лъжици от сиренето. Около 200 грама вода. За повече свежест добавя магданоз. И блендираме. Вече сме готови с места. Сега добавяме краставица. Тук отново е въпрос на вкусови предпочитания. Около 4 препълнени лъжици, копър, и за този таратор ще използваме пресен чесън. Сега разбъркваме таратора и той вече е готов. Ако някой желае, може да добави и начупени орехи. Разбира се, и сол. За още по-пълноценно хранене можем да добавим и лъжица лимец в таратора. Продължаваме с следващата рецепта. И това е за таратора от покълнал слънчоглед. Слагаме около 3 препълнени лъжици с покълнал слънчоглед, като ще има линк как да покълнем слънчогледа. Тук слагаме малко вода, за да може само да се разбие добре. И блендираме. Сега добавяме още малко вода и малко лимонов сок. И отново блендираме. Млякото от покълнал слънчоглед вече е готово. Остава да добавим другите необходими продукти. Започваме с краставицата. Отново на вкус
като някъде около 4 лъжици. Добавяме копър. И за този таратор ще използваме див чесън или ливурда. Един още по-здравословен вариант е, ако добавим и малко бирена мая. Разбъркваме и сме готови да опитаме. Сега ще ви представя и третия таратор, който е от орехово мляко. Като за целта ще използваме орехи, които предварително сме накиснали около 6 до 8 часа. Изкушавам се да опитам. Това е един прекрасен вариант да се консумират и така. Слагам между 4 и 6 ореха. Ще добавя и една скелитка чесън. И разбира се, малко вода за по-лесно смиване. Блендираме, докато получим гладка смес. Добавяме още вода. По желание можем да сложим и ябълков оцет. Млякото за таратора вече е готово. И сега добавяме, разбира се, краставица. И копър. Разбъркваме. И сме готови да опитаме. Този също се е получил много добре. Представих ви нашите три таратора, които могат да освежат деня ви, да изпълнят тялото ви с витамини и много важно да ви нахранят пълноценно и здравословно. Благодаря!